Здравейте! Искам да ви направя един клип за пореждане плодовете на различните овощни дървета. Но преди това искам да ви убедя в необходимостта от пореждането, за да видите ефекта, като видите ефекта, който се постига. Това е ябълка 200 грама, красиво отцветена от един прореден клон. Съответно до нея са 10 ябълки, които съм забравил просто да прореда. Затова прореждайте. Тези малките ябълки не стават за нищо, само претоварват дървото. И след малко ще ви покажа на различни видове ябълки и круши праскови как става това прореждане, а вие в това време не прекъсвайте рекламите. Погледнете какво нещо. Ето само тая китка са 3, 3,6 и 2,8, 9 праскови. Как всяко от тях ще има диаметър по 5-6 см? Прореждане, нищо друго не я спасява. За пореден път искам да ви покажа защо е необходимо това прореждане на тези праскови. Ето тук съм вземал рулетка. Това са 40 см. Ако се вижда. На тези 40 см имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 праскови. 9 праскови. И по 100 грама да бъдат, пак трудно ще наедреят. Затова, ето, трябва да се маха през едно. Единият начин с ръка, другият с новичка. И сега останаха 1, 2, 3, 4, 5, 6. И тия 6 пак са ми много, защото си представям праскова 150 грама. И жал, не жал, още 1, 2. Тук са пак две една за друга. И си е най-лесно да я врътнеш с ръка. И сега какво ще имам тук? Ще имам един плод, втори плод, трети плод, четвър плод, пети плод. Значи на тези 3 см 5 плода по 150 грама е супер. Последно още веднъж на една ябълка. На някакво разстояние от 4 пръста имаме китка с 5 и китка с още 4. И много хора викат, аз не ги пипам. И как няма да ги пипаш? Това са ябълки по 200 грама. Това кога мислите, че ще се прореди? И още един път ви повтарям, докато за ябълката не е много страшно като за дърво, тъй като ще почне да ражда през година, за праскова задължително прореждайте. 2 години ще берете, на третата година дървото ще изсъхне. Така че прореждайте и на време, излишно е да чакате или пък да оставяте такива плодове. Ако сте харесали моя клип, моля абонирайте се за моя канал. И накрая една круша, за която прореждането важи в пълна сила. Имаме тук китки, виждате по колко са много, а това е юнска лепотица. Те са едни хубави плодове по 100 грама, но ако оставим както са тук 3 и 3,6, ще бъдат дръбосъчни. Затова си прореждаме и оставяме максимум по 2. Дървото ще се ражда всяка година. 4, от тук 3. Ето и тук са 4. Режем средни 2. И по такъв начин дървчето първо ще се ражда всяка година, второ ще имаме плодове, които всеки иска да изяде. Пожелавам и вие да имате такива плодове. И остават тези двете. Те са слепени, но също стават хубави плодове. И да погледнем, ето това клонче, което няма и педя. На него какво има? 1, 2, 3,
4, 5, че отзад още едно 6. Сега, на това клонче, което няма и 20 см, 2, максимум 3. Но за сега ще махна тези, тази горната. Само виждате се едно завъртане и тази горната. И оставям 1, 2, 3. Другата седмица пак ще мина и ако ми се стори, че съм много нагъсто, пак ще махна от прасковите. И пак ви повтарям защо е необходимо, защото те праскови, както са една до друга, ето тук примерно 3, 4 дори отзад. Махаме средната. Махаме дори и тази долната. Когато са на куп, те няма да могат да озреят, ще останат дребни. Дървото се претоварва и при една година претоварено дърво, втора година претоварено дърво, то си загива. Понякога и при кайсиите е нужно да се прореди, когато са едроплодни. Като например ето тази кайсия. Тук са на разстояние, виждате какво, 1, 2, 3, 4, 5, 6 плода. Тези 6 плода ще станат дребни. И когато е младо дървото, не е добре да се оставя без да се прореди. Така че сега, жал не жал, махам една, махам втора и вече ще имаме тук на една педя 4 кайсии. Веждат се и нектарини. Ето я тук, виждате я. Те са като маниста. Това грозди ли е или е праскова нектарина. Така че тук вече дори се вижда, че ще има по-едри тези. И тук някакви по-древни. Затова махаме дребосъка. Няма смисъл да стои да дърпа хранителни вещества. И сега от това възелче тук оставихме. Ще ни се крил от листото, където ми е палеца. Една хубава нектарина. И тук двечки. Една до друга. И отдолу вече съответно също прореждаме. Нектарината също има нужда от прореждане. И да дойдем сега на една круша. Какво виждаме тук? Китка 4-5. Отгоре, над нея, още. Така че тази круша вече виждате, че е добре. И вече тук трябва с ножичка. Режем едно, режем две. От тая китка оставяме две. Отгоре над нея пак има. Тук са дори 2, 4, 6. Махаме едно, махаме две, махаме три, махаме 4. И понеже това дърво не е много натоварено, тук оставихме 3. Тук оставихме 2. Трябва да се съобразяваме с това дървото колко е натоварено. По същия начин е на тая круша. Ето. Махаме едно, оставяме едно, две. Това са едроплодни круши. Тук е по същия начин. Са едно, две, три. Тук отгоре вече се виждат, което е болно. То ще се умре. Но тия древните ги махаме и оставяме от китка максимум по две. И сега да завършим клипа с прореждането на една ябълка. Тук на едно разстояние от една-две педи има няколко клончета и има сумати ябълки. Ето, от един цвят виждате, че тук са 3-2 5 ябълки. Този сорт аз го знам, а също вие трябва да знаете вашите, че той не се разтоварва. Затова режем една, режем втора, режем трета. Или тук останаха двечки. Отзад има също 3. Махаме едната. Тук е една китка. Сега колко се вижда от това слънце не знам, но пак една, две, режим. Тук една, две, режим. Целта на тази прореждаща плодовете резидва е
ние да имаме едри и качествени плодове. Ето ги, тук са пак 1, 2, 3, 4, 5. Едно малко, което така иначе се отиде. И останаха 1, 2, 3, 4. Избирам двата най-хубавите, които оставя. Махам едното, махам другото. И останаха тук два плода. Режете смело, грижете се.